Що е спала един час? Що си спала един час? Един час, защото идвам от турне и се прибрах в 5 часа. Откъде? Сутринта от Видин по Търново. И съм спала само до 6 минути. Сценария на клипа е много приятен и смятам, че така ще достигне лесно до хората и лесно ще разберат какво искаме да им кажем. Какво е посланието на кампанията. Има много красив текст. Песента е създадена специално за инициативата, за кампанията по-скоро и смятам, че тя ще завърши цялостно картинката на прекрасното видео, което правим. Обсъждахме много дълго идеята, защо да участвам в кампанията. Смятам, че човек не трябва да се подлага на крайности и че трябва да вярва поне малко в медицината. Хубаво до сега изкара много добре се. Просто виж, всичко е супер. Да го видях. То е нещо много специално. Специалното нещо, качество, което всеки един музикант трябва да носи, който иска да бъде професионалист и да бъде наистина добър на сцената. Това е нещо, което не се вижда, по-скоро се усеща. Много съм уморена. Рядко си го признавам. Добре, айде, можем ли да го снимаме това? Моят дебютен албум, в който очаквам с много нетърпение. Аз и целият ми екип. Две нови парчета с 2 видеоклипа. И така, това е нещо, което си мечтая от много години. Смятам, че този проект ще бъде едно от най-силните неща вътре в албума. Чао! Чао!